Добър, той сега ще засвири хората. То като свърши песента и е това. Браво, Пелагия. Тачо баджийска Пелагия. Такава главна. Това е тежко хоро. Тежко хоро, точно така ми е. Букета, виждаш ли сега ще го видим ли? Да, нали направихме снимка из букета? Как? Муситата. И вода има и всичко си има вътре. Свежи са цветята. Аз такива съм занимала да видя. Такова и... Майка ми стали създали да свият нещо друго, бе. Сега сте пяли тия огряни песни. Не бе, как тропкахме хубавичко. Сега немам да тропкаме така хубавичко. Не се дава на бираната. Те виж крупно е вече. Зели дали. И те. Когато че пият хората, пият, веселят хората так. Милена тропа. Аз не знам да такива. Пелагия, днеска толкова енергия изразходваш. Чика така бъде да спи. И биричката направо до 4 часа. Тук не си дам той. Това без той е... Това е